вие сте специалното шпек! Така... Така. Добре. Днешната тема е... Какво мислите за шпековете в България? Така, добър ден. Добър ден. Кажете отговори си по темата. О, чакайте да прибера кокошките ми. Влезе в късата, влезе. Ей, си ме ебава, зasta, мама, бързо ме. О, много хавайте с кокошките, кам. Кажете ми, каква е вашата тема? Какво мислите за шпековете в България? О, арди, вратарасе, много е тез. Сама ми, особено оня Санчо, към песен там. Санчо. Не такива шпекове, ама! Не го гледай. Шпекове ли? Другите О, да, други шпекове. О, на мъжа ми знаеш към голяма смъртта. Елегантен. Много хубав шпек, мъжа ми. Вкарал си го във фризера една вечер. Викахме за курбана да го наготвим на хората, да дадем да почерпим. Еми, той го изял нашия шпек. Мъжа ми се изял шпека. Що така, бе? Так, мамо, е! Не изял си шпека. Гледай го сега, будиш, тя го гледам. Гледам го по телевизията. Ма то голямо нещо, бе! И си ми базата, ма! Сева! Майката! Бабо! Заслугато. Дърта въртка. Кучка. Ей. Сега. Айде втория слушател. Айде сега ще купите. Добър ден! Какво мислите за шпековете в квартал Възраждане? О, много арне, много арне. Но я видяла, че шпекове. На мъжа ми е най-ска шпека. О, майко, в леглото направо и шпекал. И бабата мамата е на вечерчика. И на вечер, като го той останал, той го потето, ма направо, че казвам. Мама, ще ми иде мамата да меря цял живот. Ето да видите го ляска. Май, как да хрупна, твое спек, че хрупна. Те твоите спекове си има мамата. Кой? Ама какво правите? Ама вкарай тия фунцата, ама тя много лудава. Стива, майката си стива. Мама, кучко. Айде да тваря, Сега, и те сте като голямо. Айде, сега вече бориш. Айде, време за нашия гост. Той се казва... Яган Карабинин! Зладен! Кой си? Ей, слушай, цигаретка сега. Те дай да запалим така една цигара, ти одой бизи. Голяма е там си ви, гледа така по телевизията, и ти спикой как ще ги взем мамицата да ми си идва. Абе, момче, дай на мене! Заповядай! Оператора, трябва да храниш! Гладна мечка го не играй! Ама ти защо си дълга с гримиран? Аз съм бил номер 2, ма! Абе, да! Бил Чокил хотел, чувал! Не, Чокил хотел! Кой ти е? Абе, Чокил хотел, ма! Как се чува, ма? Ще има аз своята ма! Стива! Мамата! Ограна! Вършете се работата! Пламен номер 2! Стива! Своята мама, Стива! Коя е синки сме дали? Коя е сизи?
Najkraszej Mężna chodzi wąta, sławka chodzi wąta, A nie mogę, nie mogę! Ej! Chyba mama to chyba! Kto się tak połowa i non to naprawy! Koła jak na naprawy! Sexy masz na horyzonta, sław na horyzonta, ale że z wami jest. I maka krasavица se това! Ще изям бузите, спека си съм! Evidența că vă mai sau. Aha. Ada mănică, ia uite! Am venit cu dolele. Am venit cu dolele. Спирам. На пауза или на това? На сега? Тук стана.